Днес ще ви покажа как да направите гривна шамбали. Понеже нямах такива шнурчета, които трябва, реших да пробвам с гумени. И така. Първо слагате едно от крайните шнурчета отпред пред средното. После другото крайно го слагате пред това, което сме завъртели. Ето това. Отстрани. После това отстрани, което сме го сложили пред това, го слагаме отзад. И се получава ето така. После го издърпваме от дупката и връзваме. И по същия начин отпред слагаме другото го слагаме отзад и през дупката. Май трябва да ги кръста, за да можете да се научите, понеже не се вижда много добре. Значи това ще го кръстим Марийка, а това е Иван, а това Стефан. Така. Марийка отива пред Стефан. Иван отива от края на Марийка. После Иван отива зад Стефан и минава през дупката между Стефан и Марийка. Така. Да, звучи много смешно, но сега. Марийка отива пред Стефан. Иван пред Марийка от крайчето. После Иван отива зад Стефан и минава и го издърпваме Иван от дупката между Стефан и Марийка. Така. И сега ще ви покажа, понеже горе-долу са на еднакво разстояние, как да слагате и манисто. Понеже моето е синьо и за да не се съчетават много цветовете, и реших да слагам червени маниста. И сега ето едно манисто. Вие можете и бляскаво, ще се получи много добре. И така. Слагаме в манистото на Стефан. Марийка отива пред Стефан с манистото. Иван отива пред... Чакайте сега. Марийка отива пред Стефан. И... Извинете. Това се... така. И след като сложите манистото и направите първия възел, ви препоръчвам да направите още един или два възела, за да може да не пада топчето, ако е края на вашия, или по принцип горе. Така, Марийка отива пред Стефан. Така. Иван отива в края на Марийка. Иван отива зад Стефан и минава покрай дупката между Стефан и Марийка. Извинявайте, че не се вижда толкова добре, просто... Така. И сега пак. Марийка отива пред Стефан. Иван пред до Марийка.
пред Марийка, от края й. И Иван отиват зад Стефан и минава между дупката на Стефан и Марийка. Така. И това е явно моят карай, понеже не ми достигат, понеже бях взела много малко шнурче. И така, да ви кажа, на манистата не притискайте много, иначе той ще изпъкне отпред и няма да може да стане. Докато така е добре. И когато си вземете такова шнурче дълго, те ги продават в магазините. Не във всички, ми за някакви джунджурийки, там някакви неща. Та когато си вземете, не взимайте едно, ви вземете направо 3 дълги. Затова и ги вържете заедно и почнете да правите гривната. И довиждане от мен. Това ми е първото видео. И чао!